Ами тук си оставаш веки такова за радост на брънча. Ма чакай не искам да Хваща ли? Хваща. На тебе къде да ти направи на място? Къде ми направите ли? И това ще не знам да готовност. Как се е вписал в цялата картина? Но дали долу? Или пък да стъпиш прав е тук на долното и ние ще хванем да не паднеш около. Ще стъпя прав На това. и оттам ще бъде един здрав захват. Щех да падна. Айде да върни. Или не става. Не, само това е тренировъчно. Не, в момента правим видеоклип. Да ли? Да. Така че може да помахаме. Его! Слизаш? Пускай. А снимка? Снимка, сега за снимка. О!